Вдишай, повдигни ръцете, поглед в палците. Издишай, наведи. Отпусни врата. Вдишай, издължи гръбнака, погледни напред. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре, раменете далече от ушите. Издишай, куче надолу. Стъпалата са на ширината на таза или по-широко, в зависимост от това как усещате тялото си. Врата е отпуснат, раменете са отворени. Не потъвайте надолу. Нямаме за цел да разтягаме сухожилията и заловните места на раменните стави. Целта е да стабилизирате. Вдишай, премини напред и издължи. Издишай, наведи. Отпусни врата. Вдишай, изправи ръцете над главата, поглед в палците. Издишай, самастити. Вдишай, повдигни ръцете над главата, поглед в палците. Издишай, наведи. Вдишай, издължи напред, отвори гърдите. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре, отвори гърдите. Издишай, куче надолу. Мула банда и Удияна банда. Активираме мускулите на перинеума и мускула, който се намира точно над пулбисната кост. Корема е мек, не е стегнат, но пъпа е леко навътре, сякаш за да създаде вакуум. Раменете са отворени. Вдишай, премени напред, издължи гръбнака. Издишай, наведи и отпусни врата. Вдишай, изправи, главата се изправя последна, поглед в палците. Издишай, самастити. Вдишай, повдигни ръце, поглед в палците. Издишай, наведи, отпусни врата. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, чатуранга. Чатурангата може да я правите на колене. Вдишай, куче нагоре. Отвори гърдите и раменете. Издишай, куче надолу. 5 дъха. Тези 5 дъха са за да усещате позата. Усетете дланите. Плътно ли докосват земята? Усетете раменете си. Усетете корема. Стабилни ли сте в позата или потъвате към земята? Колената са леко свити. Вдишай, премени напред, издължи гръбнака. Издишай, наведи и отпусни врата. Вдишай, изправи тялото, ръцете нагоре, поглед в палците. Издишай, самастити. Вдишай, ръце нагоре. Издишай, наведи. Колената са леко свити. Вдишай, издължи, отвори гърдите. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре, раменете далече от ушите. Издишай, куче надолу. 5 дъха. Главата е отпусната. Врата е естествено продължение на гръбначния стълб. Вдишай, премени напред. Издишай, наведи и отпусни главата.
Отпусни врата. Вдишай, изправи се, ръцете са над главата, поглед в палците. Издишай, самастити. Вдишай, повдигни ръцете, поглед в палците. Издишай, наведи, колената са леко свити. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. Раменете са отворени. Външна ротация. Целта ни не е да потъваме надолу в позата. Потъване в позата би довело до разтягане на сухожилията на рамените стави. Целта на позата е да усетим тялото си стабилно в нея. И с помощта на Мула банда и Удияна банда достигаме тази стабилност. Колената са леко свити. Вдишай, премини напред и издължи гръбнака. Издишай, наведи и отпусни врата. Вдишай, изправи се, ръцете нагоре в небето. Издишай, самастити. Вдишай, повдигни ръцете. Издишай, наведи. Леко свити колене. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, чатуранга. Активни крака. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Отвори гърдите. Издишай, куче, което гледа надолу. 5 дъха. 5 дъха за усещане. Отново преминете през цялото тяло. Дланите, китките, рамената, гърдите, корема, бедрата, колената. Вдишай, премини напред. Издължи гърба. Издишай, наведи. Вдишай, изправи се, ръцете над главата. Издишай, самастити. Вдишай от катасана, свити колене, ръцете над главата. Издишай, наведи. Отпусни врата. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, чатуранга. Активни бедра. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче, което гледа надолу. Вдишай, десния крак между ръцете, вой на едно. Поглед в палците. Издишай, чатуранга. Активни бедра. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче, което гледа надолу. Вдишай, ляв крак между ръцете, вой на едно. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче, което гледа надолу. 5 дъха. Леко свити колена. Външна ротация на раменете. Мула банда и Удияна банда. Това е поза за почивка и наблюдение. Наблюдаваме дъха. Той е най-важният. Вдишай, премини напред, издължи гръбнака, отвори раменете. Издишай, наведи. Вдишай от катасана или столче, ръцете над главата. Издишай, самастити. Вдишай от катасана, сви коленете, погледни към палците. Издишай, наведи. Отпусни врата. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. Вдишай, десния крак между ръцете, вой на едно.
Издишай, чатуранга. Активни бедра, пъпа е навътре. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. С вдишането. Ляв крак между ръцете, вой на едно. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче, което гледа надолу. 5 дъха. Отново напомням, че колената не е необходимо да са заключени и изпънати. Даже по-скоро изпъването и заключването на колената е нездравословно, тъй като преразтяга сухожилията. Раменете са отворени, врата е отпуснат. Мула банда и Удяна банда са активни. Вдишай, премини напред, издължи гръбнака. Издишай, наведи, отпусни врата. Вдишай, столче, ръцете са над главата, поглед в палците. Издишай, самастити. Последен. Вдишай, уткатасана. Издишай, наведи. Вдишай, издължи гръбначния стълб, отвори гърдите. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. С дъха Вирабадраса на едно, поглед в палците. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. Вдишай, ляв крак между ръцете, Вирабадраса на едно. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче надолу. 5 дъха. Уджай. Дъха е вашия пътеводител в практиката. Ако дъха ви се забързва или се накъсва, значи не сте достатъчно нежни със себе си. Намалете темпото, поставяйте колената в земята пред чатурангата или изберете друг начин, за да улекотите практиката си. Вдишай, премини напред, издължи гърба. Издишай, наведи и отпусни врата. Вдишай, столче, ръцете са над главата. Издишай, самастити. Вдишай, отвори стъпалата на ширината на таза и на издишане се наведи и хвани палците. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, влез в пада гостацана. Пада гостацана. Стъпалата са успоредни едно на друго на ширината на таза или в случай, че усещате прекалено силно опъване в задната линия, може да ги сложите по-широко от таза, дори на ширината на постелката. Колената са леко свити. Вдишай, издължи гръбначния стълб, издишай, подпъхни дланите под стъпалата. Вдишай, издължи отново. Издишай. Пада хастасана. 5 дъха. Наблюдавайте дъха си. Рамената са далече от ушите. Не е необходимо да изпъвате колената или да се насилвате да потънете по-дълбоко в позата. Просто оставете дъха да свърши тази работа. Вдишай и издължи. Издишай, постави ръцете на кръста и на вдишане се изправи. Издишай, самастити. Триконасана. Вдишай, широк разкрач с десния крак, отворени ръце в страни, на издишане завърстата стъпалата, извъншна ротация на бедрото, влизате в триъгълник. Погледа е към палеца на лявата ръка. Мула банда и Удяна банда.
Бедрата са активни. Не заключвайте колената. Ако трябва, ги оставете леко свити. Не е необходимо да хващате палеца или да се опитвате да стигате максимално надолу. Вдишайте, изправете и на издишане изпълняваме триъгълника към левия крак. 5 дъха. Отворете гърдите. Дишайте дълбоко. Изследвайте позата. Не заключвайте колената. Стъпалата са активни. Вдишай, изправи и на издишане завърти таза и стъпалата, за да влезеш в обърнат триъгълник. Поставяш срещу положната ръка върху глезена. Отваряш гърдите. 5 дъх. Муа банда и Удяна банда са активни. Колената не са заключени. Твист. Вдишай, изправи, излез от позата и на издишане дясната ръка отива към левия крак. Усукан триъгълник. Изследвайте стабилността си. Ще забележите, че колкото по-равен и плавен е дъхът ви, толкова по-стабилно се чувствате в тази поза. Защото дъхът е на първо място. Вдишай, изправи, отвори ръцете в страни. Издишай, върни се в началото на постелката самастити. Със следващото вдишане широк разкрач и на издишане свиваме дясното коляно, а ръката е протегната над ухото. Отново търсим външна ротация, за да не дигаме рамото към ухото. Гърдите са отворени, краката са активни. 5 дъха. Вдишай, изправи се. На издишане свиваме лявото коляно, левия лакът е в коляното. Отваряме гърдите. Муа банда и Удяна банда са активни. Пубисната кост е леко повдигната нагоре към пъпа, за да гарантира стабилността ни в позата, силата и енергията, която внасяме в нея. 5 дъх. Вдишай, изправи се, излез от позата и на издишане левия лакът отива към дясното коляно за усукан ъгъл или паршва конасана би. Краката са активни. Опитвайте се да дишате дълбоко, за да усещате как гърдите се отварят и дъха е този, който ще ви помогне да влезете в позата. Вдишай, изправи се. На издишане десния лакът отива към лявото коляно. 5 дъха. Намерете вашия вариант за усукване. Може да поставите ръката в земята или да оставите ръцете в молитвена поза пред гърдите. Вдишай, изправи се. На издишане премини в началото на постелката. Вдишай, широк разкрач, прасарите падотанасана. Навеждаме надолу, ръцете са на линията на петите. Вдишаш, издължаваш, издишаш, отпускаш главата. Раменете са далече от ушите. Главата сочи надолу, към земята. Колената с микробенд или съвсем леко свити. Не е необходимо да преразтягаме сухожилията.
Уверете се, че четириглавия мускул работи и колената са леко свити. Вдишаш, издължаваш, издишаш, поставяш ръцете на кръста. На вдишане се изправяш, издишаш на място. Вдишай, ръцете в страни, издишай, постави ръцете на кръста. Вдишай, издължи гръбначния стълб, отвори гърдите, издишай, наведи. Ръцете остават на кръста. Главата е надолу, врата е отпуснат, колената са леко свити. Четириглавия мускул работи. Това ще отнеме от напрежението, което усещате в заловните места на седалищните мускули и ще отведе напрежението точно по средата на хамстеринга ви. Вдишай, изправи се, издишай на място. Вдишай, отвори ръцете в страни. Издишай, хвани ръцете отзад, като сключиш пръстите. Вдишай, издължи гръбначния стълб, муа банда, одияна банда, издишай, наведи. Ръцете се стремят да докоснат земята, но без никакво насилие. Отново дъха е този, който ни помага да се потопим в позата. Не е необходимо нито да дърпате, нито да бутате. Колената са леко свити. Изследвайте къде е вашата граница, без да я преминавате. Вдишай, изправи. Издишай, постави ръцете на кръста. Вдишай, издължи гръбначния стълб. Издишай, наведи, хвани палците. Вдишай, издължи гръбнака, отвори гърдите. Издишай, влез в позата. Раменете са далече от ушите. 5 дъха. Уджай. Вдишай, издължи гръбначния стълб, отвори гърдите, издишай, постави ръцете на кръста. Вдишай, изправи се, главата се изправя последна. Издишай, самастити, началото на постелката. Със следващото вдишане ръцете отиват в молитвена поза зад гърба и на издишане се навеждаме над десния крак. Ако ви е дискомфортно да поставите ръцете в молитвена поза зад гърба, може да ги поставите юмрук срещу юмрук или да ги оставите на кръста. Врата е отпуснат, 5 дъха. Колената не са заключени, меки са. Вдишай, изправи, завърти се към левия крак и на издишане муа банда, одияна банда, навеждаме се над левия крак. 5 дъха. Главата е отпусната. Във врата няма напрежение и то е естествено продължение на гръбначния стълб. Вдишай, изправи се, отвори ръцете в страни, Леонардовия човек. Издишай, самастити. Баланси на един крак. Могат да се изпълняват с прав крак или с свит крак. Вдишай, вдигни крака и хвани палеца или вдигни коляното със свит крак и остани със свито коляно леко наведен напред, за да активираш коремните мускули. 5 дъха.
Ако сте с изпънат крак и държите палеца, вдишайте, издължете и на издишане отворете крака в страни. Ако сте с свито коляно, отворете крака в страни, като оставите коляното свито. 5 дъх. Външна ротация на бедрото. Вдишай, крака отива напред. Издишай, леко го притегли към гърдите и на вдишане изправяме торса, а крака е в шпиц напред. Не го дигайте прекалено много. Дигнете го толкова, колкото ви е комфортно. Издишай, самастити. Ляв крак. Вдишай, сви коляното и на издишане задръж баланс с свито коляно и леко приведен напред. За 5 дъха. Вдишай, изправи и на издишане отвори в страни. Външна ротация на бедрото. Баланса е на десния крак. Наблюдавайте на кой крак ви е по-лесно да пазите баланс. На левия или на десния. Вдишай, крака отива напред. Издишай, леко наведи към него и на вдишане изправяте торса, крака е шпиц, вече с право коляно. За 5 дъха. Издишай, самастити. Вдишай, постави крака в полулотос или постави стъпалото върху коляното на левия крак и леко приклекни. Отново запазваме баланс в това положение. За 5 дъха. Издишай, самастити. И на вдишане повдигаме левия крак и поставяме крака или в полулотос, като придържаме стъпалото, или на четворка. Оставаме за 5 дъха в позата. Наблюдавайте вдишането и издишането си. Когато усетите, че губите баланс, вдишайте дълбоко и издишайте. Това е играта на прана и на пана. Вдишай и на издишане самастити. Вдишай, повдигни ръцете над главата. Издишай, наведи. Вдишай, издължи гръбначния стълб, отвори гърдите. Издишай, чатуранга. Вдишай, куче нагоре. Издишай, куче надолу. На вдишане погледни между ръцете и премени между тях за уткатасана, столче. Раменете са далече от ушите. Побисната коса е леко вдигната нагоре, за да сте сигурни, че сте активирали удияна банда и нямате прекалено силна чупка в кръста. Бедрата са активни. След 5 дъха издишате, поставяте ръцете на земята, вдишай, издължи, отвори раменете, издишай, чатуранга, вдишай, куче, което гледа нагоре, издишай, куче, което гледа надолу, с вдишане десен крак между ръцете, вой на дно, за 5 дъха. Ръцете са над главата, погледа е в палците, раменете са далече от ушите. Ще усетите псоаса, как се отваря. Вдишайте, завъртете се към левия крак и потънете вира бадраса на едно, колкото ви е удобно.
Раменете са далече от ушите. Мула банда, Удиана банда. Погледа е в палците. Вдишайте, отворете таза, може да отворите леко разкрача, ръцете са успоредни на земята и погледа е в лявата ръка. Коляното е точно над глезена. Отпуснете раменете, преберете плешките. Вдишайте и сменете крака, завъртете се към десния крак. Плешките са прилепнали към гърба. Раменете са отпуснати. Ръцете са успоредни на земята, а коляното на десния крак е точно над глезена. Издишайте чатуранга. Вдишайте, куче, което гледа нагоре. Издишайте, куче, което гледа надолу. Вдишайте и применете между ръцете по най-удобния за вас начин до седнало положение. Дандасана. Дланите са покрай седалището в земята, гърба е изправен, активен. Корема също е активен, бедрата са активни, а бърдичката е леко прибрана навътре. Издишайте, хванете палците и на вдишане издължете гръбначният си стълб и се потопете на издишане в позата. Пашимотанасана. Ако погледнете видеото, ще забележите, че колената и тук са ми леко свити. Не е необходимо да има хиперекстензия в коляното. Хиперекстензията не е здравословно нещо. Вдишайте, отворете гърдите и на издишане преместваме ръцете върху стъпалата. Вдишате, издължавате и отново издишате в позата за 5 дъха. На всяко вдишване се опитвайте да отдалечите ребрата малко по-далече от хълбочните кости. Това ще доведе до допълнително издължаване на гръбначния стълб. Вдиши и издължи, отвори гърдите. На издишане прибери колената към гърдите и на издишане ще направим чатуранга. Вдишай, куче, което гледа нагоре. Издишай, куче, което гледа надолу. Вдишай, премини по най-лесния начин между ръцете. На издишане постави дланите на 20 см зад дупето. Отвори гърдите и изпъни колената, като повдигнеш дупето. 5 дъха. Корема е навътре, краката са активни. Издишай, пусни дупето на земята и се подготви за виняса. На издишане чатуранга. Куче, което гледа нагоре, куче, което гледа надолу. Вдишай, седни между ръцете и се подготви за отпускане и релаксация. Заставаме в Double Pigeon или петите са точно под колената, подбедриците са успоредни, а стъпалата са в силен контрашпиц. Навеждаме напред и отпускаме за 5 дъха. Тук дишането е 2 пъти по-бавно, отколкото в другата част от практиката. Целта ни е да активираме парасимпатиковата нервна система. Вдишаме, изправяме се, като използваме коремните мускули и на издишане разменяме краката. Който е бил отпред, минава отзад. Контрашпиц, успоредни подбедрици. Вдишаме, издължаваме гръбнака и на издишане се навеждаме напред. 5 дъха. 2 пъти по-бавни.
отколкото в другата част на практиката. Насладете се на това отпускане. Насладете се на почивката. Свършили сте чудесна работа. Вдишайте, изправете тялото и на издишане седнете в най-удобната ви позиция за дихателната част от практиката. Поставете ръцете, като докоснете палеца и показалеца върху колената си. Преберете бърдичката леко навътре към гръдната кост. И направете своята пранаяма. Продължете да дишате уджай, като наблюдавате дъха си, как започва от мула банда, от тазовото ви дъно, разтваря тялото ви, прави го по-високо, а на издишане се опитайте да не губите тази височина. Опитайте се даже да станете по-високи. Вдишате, издължавате се. Печелите пространство в тялото. Издишате. Следващата поза е от плути или финалната част на практиката, където ще повдигнем седалището и ще останем във въздуха колкото време е комфортно за нас. Тази поза има за цел да активираме напълно и изцяло всички мускули в тялото ни, за да усетим контраста от пълното отпускане в следващата поза. Най-важната поза от практиката – шавасана. Отпуснете се напълно по гръб. Краката са разтворени на ширината на раменете. Ръцете са настрани. Издишайте през устата и се отпуснете напълно.